Адекватни ли са мерките от регионалната екоинспекция за откриване на замърсителите на въздуха в Русе? И още, трябва ли децата с увреждания да бъдат давани в специализирани домове по думите на депутата от НФСБ Петър Петров? Следват вашите отговори на тези въпроси, събрани в анкета. Адекватни ли са мерките от регионалната екоинспекция за откриване на замърсителите на въздуха в Русе? Аз съм лекар и със сигурност знам, че не са адекватни. Със сигурност. За днес виждам, че е хубава въздуха, но за предните дни не мога да кажа, нито за следващите. Това е. Според мен не са адекватни, защото казват, че няма замърсители. Не знам откъде идва това замърсяване. Понякога много задушлив е гъста, което усещаме. Не знам. Не са адекватни според мен, защото преди няколко дена ужасно миришеше на хлор. Със сигурност не, щом резултатът е такъв. След като хората протестират, значи не са били достатъчни. Ако всичко беше наред, нямаше да има протестиращи хора. Трябва ли децата с увреждания да бъдат давани в специализирани домове по думите на депутата от НФСБ Петър Петров? Не. В смисъл, те имат, щом са с увреждания, пак си имат семейства, родители или за изоставени деца. Няма нужда да бъдат настанявани. Всяко семейство, аз не мисля, че някой се е отказал от детето си, каквото и да е то. С желанието на родителите им, ако те така желаят, защо да не ги настаняват? Ако родителите могат да си гледат сами и имат това възможност, няма проблем. Не съм запознат много, но съм сигурен, че ако има там, се грижат за тях доста добре. Убеден съм това. Не. Но трябва да имат помощ от там. От такива домове. Аз мисля, че точно това е имал в предвид и неправилно се изказа какъв беше той. Точно така. Така си мисля и се надявам това да е имал в предвид. Но не трябва, разбира се, че не. Мисля, че по-добре е да си бъдат там, където са си при родителите. Няма смисъл да бъдат отделени, защото първо ще им е по-трудно. И после смятам, че никой няма да се грижи по-добре, отколкото родителите.